ние се прехвърляме в Павел Баня. Започнаха кукерските празници в Павел Баня и околните села и по традиция там маскарадните игри се наричат карнавал. А повече за празника ще научим от Ана Турлакова, която е там с една от кукерските групи. Здравейте! Здравейте от Павел Баня с кукерите, които вече е трети ден обикалят къщите, за да изгонят злото. Чувате по какъв начин, знаете как се гони злото, но сега специално за зрителите на BTV ще помолим ръководителя на кукерската група в Павел Баня, Димитър Кавръков, който от 15 години води тези мъже, защото в кукърски обичай участват само мъже. Да. Ето, видяхте сега, така се гони злото в Павел Баня. Не прощават на никого. Кажете ни какъв ритуал изпълнявате, когато влезете в къщата при стопаните? По принцип изпълняваме ритуала, който пъди излити духови от всяка къща. Ние играем 3 дена. И влизаме абсолютно във всяка къща, която е отворена за нас, нали, гостоприемниковете. Има различни персонажи тук в трупата. Ето една Камила, виждаме, нещо се бори. Да, тя Камила. Камилата символизира повече издръжливостта на народа, нали. Ние нямаме Камили, но така е по традиция при нас. Самата Камила събира, както излити дяволи, тъй да го кажем. И след вечерта, нали, на шадравана, когато си долу на площада, я гърмим. Когато казваме, че вече гърмим цялото зло. Да, с Камилата събира злото и накрая ритуално... Гърмим, да, точно така казвам. Виждаме, че има и женски персонаж. Какво символизира той? Макар, че се изпълнява от мъж. Имаме кросотия, който е... Това и носи едно кросо, което символизира мъжката сила. А женският персонаж е от мъж. Той символизира плодородието и... Това е плодородието и носи беби. И даваме, нали, казваме, че идва вече пролета. Макар, че днеска не е точно времето. Днес баба Марта малко ни изненада, но, но така е по това време на годината. Колко къщи още имате да обиколите? И лоша да е. Имаме, може би, около 50 къщи още. Добре, оставаме ви в такъв случай да продължавате да изпълнявате вашия ритуал. Така се разделяме от Павел Баня с толкова много шуми, толкова много настроение. Надяваме се наистина кукерската магия да изгони злото поне от България. И ние на това се надяваме. Благодарим за този малък спектакъл.